Исках да попитам как според вас се променя отношението на младите хора към народната музика? Ами мисля, че вече почти 10 години отношението е към положителна посока. Факта, че има във всеки град поне по 2 клуба за танцуване на български хора, това означава, че младите откриват нашия фолклор. По-възрастните го преоткриват, но младите го откриват, за което аз съм много горда и щастлива, че имаме голям принос към това нещо, тъй като откакто съществуваме 25 години на голямата сцена, ние дадахме много съвременност на българския фолклор. И точно за това запалихме и младите хора да направят тези клубове, да танцуват. Разбира се, трябва още много работа, нали, за да изведеме нашия прекрасен фолклор и през това трудно време, когато има нахлуване на най-различни стилове музика, и по-агресивни, и не чак толкова. Но факт е, че, пак казвам, ето моята дъщеря пое по моя път, един млад човек, който ще продължи моето дело, пък тя вече си изгражда и си отглежда нейна млада публика, което нас ни прави щастливи, но наистина трябва още много работа, наистина, за да запознаем най-вече младите хора с това голямо богатство, което е уникално за цял свят. Просто те трябва да осъзнаят, че фолклора е нещо прекрасно, нещо хубаво и нещо, което само ние го имаме. Най-голямото послание, което искам да им изпращам и работиме за това, не само на думи, е наистина да обичат, да уважават българската история, българския фолклор, защото наистина ние имаме много с което да се гордеем, просто трябва да го научим. Наистина сме много пред всички останали, ако щете, но трябва и родителите в къщи, и навън в училище, навсякъде наистина да се знае нашата история, да се говори за нея, да правиме много привлекателна нашата българска музика и наистина тогава, когато я усетиш с цялото си сърце, тогава имаш самочувствието и увереността, че ти си горд българин. Защото наистина има с какво да се гордеем. Въпреки трудното и лошо време, в което живеем, наистина музиката е тази, която може да ни обедини, и аз правя концерти не просто за да видят колко хубаво пеем или каквото и да било, а наистина имаме мисия да видят хората и да усетят каква красота има в нашата хубава народна музика. И другото, което ако сте се замислили, ето сега тук имате празник, най-различни изпълнители ще дойдат, но трябва да забележите, че единствено когато пеем българските хора, хората се хващат за ръце, хората се обичат, хората се радват, тогава излъчват положителна енергия. Така че това е единственото нещо, което действа като лепило, което обединява хората. Така че изкуството, особено нашето изкуство, само гради нагоре и обединява хората. Това е моето послание, да бъдем по-обединени, чрез историята, чрез музиката, защото когато сме обединени, тогава сме по-силни и наистина трябва да съществуваме като една нация, прекрасна нация, която сме българите, с достоинство и голямо самочувствие.